Здравейте хора, Тимон е тук и от дълго време не сме правили шрейдерски видеа. Днес ще е много як експеримент с най-яките ASMR звуци. Шрейдерът ще изяде доста попит. И големи балончета за увиване. Натиснете лайк, ако харесате такива неща и не забравяйте да се абонирате. Когато поставях различни неща в шрейдера, идеята беше да проверя колко са силни. И как шрейдера изяде бронираното стъкло, изненада дори и мен. Както успях да разбера, шредерът е супер ASMR машина. Любимото ми е, когато изяжда клавиатурите. А, невероятно. Толкова пъти го направих и пак ми хареса. Това е всичко, което става в последствие. Второто ми любимо нещо, което да сложа в шредера, е дърво. Вау, звуците са толкова приятни и толкова много трески. Решихме да тестваме идеалната антистрес играчка, разбира се, това е попит. Ха, мисля, че в наши дни всички я имат. Много ми харесва да ги попвам. И дори пробвах лазера си върху тях. Ако не сте видяли, направете го. И преди попит искам да проверя бъбъл фолиото. Вижте какво имам. Гигантско е. Много по-голямо от обикновеното. Супер готино! Сега ще тествам малки бъбъл фолиа в шредера. Беше готино, но може би по-голямото ще допринесе по-добри ASMR звуци. Да поставим голямото и да сравним. Честно казвам, среднокачествени звуци. Дори картона звучи по-добре. Това казвам. Време е да пробваме попит. Вижте колко много имам. Залепихме много от тях заедно и сега е като връзка от попит. Пускай! Невероятно. Беше наистина готино. Пукащите звуци. Супер. Със сигурност много ми хареса. Как мислите, големите бъбъл фолиа или попит? Пишете в коментарите. Сега ще сложа голямо желе в шредера. Да.
Да, звука беше доста сходен, но попит ми харесва повече. Много повече. Жалко, че вече не работи. Я само малки остатъци, но едно хубаво нещо остана. Изчистих света от малка част от тези ужасни попит неща. Ако ви харесват такива видеа, натиснете лайк и пишете в коментарите какво друго искате да правя с попит или с шредера. Абонирайте се за канала и споделете видеото с ваши приятели. Това беше за днес. Беше Тимон. Чао, чао!